Вижте, ще изпея една песен, която е много хубава според мен. Преди столета! Преди столета! Добре, веднага обаче признава, че ще пеем заедно. Тази песен струва ми се, че... Значи, знаете, само трябва да пеете. Там, на това, там очаквам, ще пеем заедно. Ето сега, до след малко имате възможност да се проявите. Знам, че тук, особено този рап, тук най-сложно ще пее. Ще го виждам как ме виждате, че ще пее. Така, давай сега, да видим. Готови ли сте? Причувам микрофона! По-силно! И пека! Сега вие! Страхотни сте! Преди столета! Всичко. Това не е нашата последна среща. Благодаря ви!